Сега, след прекрасните мартеници, които така и поизработихме, ръцете ми още в сапун, но това е положението. Ние продължаваме с красивите теми, като този път ще говорим за опасната красота. Любима тема на повечето жени е преследването на вечната младост, красота и в името на това да изглеждат идеални жените, пък и не само, са склонни да се подлагат на множество разкрасителни процедури, някои от тях направо ги слагам в кавички. Някои от тях имат, нямат желания ефект, а обратното могат да бъдат и опасни. Какви са рисковете от разкрасителните процедури? Сега ще обсъдя с доктор Паула Лозанова, специалист по дерматология и лицево-челюстна хирургия, и доктор Симеон Георгиев, който също е специалист по лицево-челюстна хирургия. И двамата специалисти, хирурзи в окръжна болница Света Ана. Здравейте, добре дошли. Сега в началото обаче. Здравейте. В началото на този разговор искам да спомена, че съвсем наскоро при мащабна акция на Европол беше иззето, цитирам, голямо количество фалшив ботокс, витамини, и международната операция срещу тези фалшиви медицински изделия се провела паралелно над 30 държави, включително и у нас. Какво всъщност щеше да стане, ако тези фалшиви медикаменти, ботокс или вече аз не знам точно какво, беше стигнало до пациентите? Всъщност, според мен, по-скоро тук трябва да се обърне внимание на другите неща, които... Ботокс е едно от нещата, които всъщност са открили ботулинов токсин. Да. Всъщност, това е насочено по-скоро към едни големи сайтове, които продават различни видове продукти, включително за естетичната медицина, които до голяма степен са с неясен произход, неясно качество и без да са свързани с дистрибуцията на тези официални марки. То не е случайно, че за какъвто и да е продукт, именно, който трябва да влезе в търговската мрежа, трябва да мине през множество разрешителни. Да. И отново ли за пари говорим? Ако нещо е по-ефтино, значи дайте да го взимаме него. Точно така. Тук идва момента за преследване на тази така желана красота на всяка цена. Общо взето естетичната медицина и хирургия, тези мини-инвазивни финни неща, които са много примамливи, имат много бърз ефект и резултат, стават все по-желани и това води до усилване на търсенето на тези процедури генерално. Но в един момент започва... Напротив, наблюдава се тенденция естетичната медицина да става като бързата храна и като бързата мода. Става дума, че пациента понякога дори в така идеята да търси нещо по-на ниска цена, започва да се доверява на хора, които нямат съответната подготовка. А да не говорим, че все още са достъпни продукти, които не са с ясна регулация. Аз лично съм попадал, рискове. Ще ви дам пример, извинявайте, че ви прекъсвам. Лично съм попадал на ситуация, в която не медицинско лице, казвам козметик с такава квалификация, предлага подобни услуги, които са наистина за, според моето разбиране, би трябвало да бъдат приложими само от медицинско лице. За жало случва се това. Неясни са регулациите в България, но това е вече така доста дълга и обширна тема, която не знам дали трябва да навлизаме. Не, ние трябва да я зачекнем, защото тя съществува. В идеята да бъдем позитивни, ще кажем, че доста усилия са насочени към това медицински лица да бъдат хората, които предлагат тези процедури. Нека не забравяме, че за разлика от цялата останала медицина, при нас пациентите са здрави. Те искат просто да надградят красотата си и често не са информирани достатъчно добре за рисковете, които съществуват. Общо взето, разбира се, в България имаме така вече добри маниери и дистрибутори, които много държат на това продуктите, които се предлагат, да имат регулация. И съответно, ние като специалисти и като хора, които често обучават колеги, имаме възможност да регулираме това. Тоест в нас също е топката, както се казва, да направим добра селекция на хората, които в крайна сметка ще получат сертификат, който ще им даде възможност да имат достатъчно добра защита за себе си. Кои са най-честите осложнения, които може да има пациент след направена разкрасителна процедура? И това са, например, това са най-често лицата с хиперкоригирана, с, как се казва сега, много обичам думата, хиалуронова киселина. Аз винаги си малко позакай и казвам хиалуронова, ама сега не е сериозно да го кажа. Има и такива продукти, както видяхме, има и такива. Има и такива, които и така се и произнасят, да. За най-честите услужения. Сега, тенденциите в световен мащаб са по-скоро да вървим към естествено разкрасяване и на заден план остават тези хиперкорекции. Естествено, наши географски ширини са винаги едно малко изключение и малко по-назад вървим от тези неща, но в света нещата са такива. Дори има така световни знаменитости, които така
в общественото мнение и по интернет, по подкасти, показват как се разграждат, махат продукти и така нататък. Така че, според нас, нещата вървят в правилна посока. Само да ви кажа снимки, да. Илюстриращи подобни познават интервенции. Познават ни по света най-често по устните. Това е все още факт. Има такава тенденция. Дали тя все още показва някаква социална принадлежност на пациентките, които така искат да са по-отчетливо по-красиви. А истината е, че като специалисти в нашия опит, най-важното нещо, когато пациента дойде, е да бъде така достатъчно мотивиран, да знае при кого отива, да има и ясни желания за това какво иска да добие като визия, а от наша страна ние да го регулираме, когато нещата усещаме, че не отиват на естествена красота. Тук малко... Поне се стараем. Да, разбирам. Колко често при вас идват пациенти с някакви инфекции след разкрасителна процедура? Инфекциите, за щастие, не са толкова чести, но други неща срещаме така вече значително по-често. Не е любимата ни тема и работа, която извършваме, но напоследък се случва все повече да имаме нужда да правим някакъв тип промяна на това, което се е случило. Тоест, ние наричаме такива намеси корекция на нещо. Налага ли ви се да правите корекция на коригираното? Беше въпрос. Точно. Налага се. Това е все по-често, за съжаление, тенденция, тъй като доскоро се пропагандираше идеята за така наречения full face approach. Това са, да кажем, пациенти, на които се прилагаха цялостен, така много цялостен подход към красотата във всяка една зона с много продукт, който често е неподходящия за тази зона, количеството е повече, крие рискове, разбира се, и всъщност ефекта дори в началото да бъде добър, след 2-3 месеца, не забравяйте, че специално хиалуроновата киселина има доста потенциал да допълнително да даде обемизация в рамките на няколко месеца. И човек може наистина да се деформи. Стават наистина деформации, които обаче не само са заради самата красота, не са приемливи, а по-скоро имаме миграция на материала. Тоест, правени скули, например, което е най-честото като показание в нашата практика. И изведнъж този материал, тъй като не е, да кажем, добре поставен или е повечко, започва да мигрира. Най-често мигрира под очите. Едно такова осложнение е неприятно, защото очите са много деликатна зона, те са една от най-красивите ни черти. Така или иначе, това е място, което веднага се вижда, че има проблем. Започват да отичат хронично. Много трудно се случва менажирането на такова осложнение. Слава Богу, ние имаме така добра техника и сме подготвени. И това е поправимо. Така е. Затова сме и тук да кажем, че всъщност е важно да има обратно връщане назад. Затова неперманентните филъри са общо взето тези, които се наложиха през последните години. И по-приемливи в такъв случай. И по-безопасни. Така, попадал съм също така, разбира се, кой не е, на дами, мои приятелки, които си правят химически пилинг от дома. Това удачно ли е? Защото аз съм виждал и ефекта след това, буквално като улющена стена и казвам, какво стана? Това е нормално, казват те. Но майче, можем да посбъркаме и времетраенето, и процедурата. Както се казва в една такава известна сентенция, момичета и момчета, направете това у дома. Защото рисковете да се объркат нещата са много, а има достатъчно добри специалисти. Естетиката е доста развита в България. Ние така се държим едно много високо ниво на специалисти. Така че съветвам финните неща, които може да се случат вкъщи. Обикновено са медицинска козметика. Тя е препоръчена от съответния кожен специалист най-често. И да се избягват тези самостоятелни артистични подходи към качеството на кожата. То е желанието, може би, да, не знам, да бъдем по... да оптимизираме разход. Да. Аз знам по-добре. Това е във връзка и с началото, когато започнахме сайтовете, които всъщност продават различни продукти, които не са ясни като химическа структура какво съдържат. Не е ясно и какво ще се случи, като си го нанесеме на лицето. Какво можем да препоръчаме на хората? Какви съвети можем да им дадем? За мен най-важното е това, което и ние препоръчваме, да хората да търсят, т.е. те да са добре подготвени, добре да имат някакъв тип образование, да търсят качествени специалисти и съответно ние да можем да подготвиме добри специалисти, които да отговорят на това нещо. Значи от една страна информираност, да, от наша страна. Най-важно. Друга страна обаче, друго можем ли да направим, тъй, защото да намалеят
страничните ефекти. Можем да направим добри анатомични познания достъпни, т.е. анатомията е на първо място, откакто свят светува в медицината. Така че всеки един специалист, който решава да се занимава с естетика, първото и най-важно нещо е да обърне внимание, да се запознае добре с анатомията на най-често на лицето, защото това са най-честите процедури, въпреки че напоследък и терапиите за тяло също доста така мащабно навлизат в нашите среди. А другото важно нещо е да избират продукт. Нека не забравяме, че продуктите трябва да имат регистрация. Това ни пази и нас като специалисти, а от своя страна ние пазим и пациентите, тъй като зад гърба си имаме брандове и маркетинг и сериозни проучвания, с много пациенти минали преди това, чисто клинично, да нямаме съответно дори законова така основание да търсят вината в продуктите и в нас като специалисти. И от трета страна, разбира се, техниката на работа е на първо място. Трябва да имаме съображения за това да овладеем добре техниката, за да може да имаме добра профилактика на нежеланите реакции, които всички са най-разнообразни. Всички колеги, които ви обучавате също така. Не, да, и така е. Казахте, да, че ние го правите. Да, да, доста сме активни. Отварите си ушите и ваши колеги, пък и не само. Кое, какво, как е? Нали? Така, да, никой не казва, че всеки, който работи, може да се случи нещо или да сгреши, или да не сгреши, ами да има някакъв друг момент, дори било то различна анатомия, защото не всички сме еднакви. Важното е самия лекар да е подготвен и да има възможност да реагира. А менеджмента на осложненията или така наречените нежелани реакции също е част от познанията, които трябва да има всеки един доктор, който реши да се занимава с естетика. Много красиво ще станем накрая. Какво ще правим, не знам. И добри контакти, защото винаги, когато не можеш сам да се справиш, обади се на приятел. Обади се на колега, обади се на приятел. Да. Никой няма да те остави в беда или каруцата в кълта. Точно. Ами добре, сега ще поработя тук за, как се казва на български, jawline. Мандибуларната линия. Тази линия, да. Ще поработя, говорейки с по-стегната мандибула. Благодаря на доктор Павла Лозанова и доктор Симеон Георгиев за този полезен разговор.